Ска успя да се върне пътя на победите след поражението през уикенда с 0-1 от Лудогорец, а в междинния 29-ти кръг столичани победиха с категоричното 40 при визитата си Хебър в Пазарджик. Отборът, воден от Саша Илич, в нито един момент не остави изрънце съмнение, че е далеч по-качествен отбор от двамата на терена и справо си тръгна с 3 точки. 2 попадения Дюкен на зон през първата част и 1 на Лазар Туфекджич донесоха повече от комфортен аванс в почивката за ЦИКА. През втората част Дуспа, реализирана от Иван Турицов, оформи крайния резултат на Георги Бенковски. Това е 11-ти пореден успех за червените като гост в елитния ешелон на футбола у нас, като те изравняват рекорда си. В самия край на мача Густаво Белсато си изкара умишлен жълт карт.